В свят, където законите се пишат от силните, има други, по-стари закони. Закони, които не са на хартия. Те се предават с кръв, страх и лоялност. Това е света на мафията. Свят, в който честта струва повече от живота и мълчанието повече от злато. Днес ще ти покажа 5 най-могъщи мафии на планетата. Организации, които оцеляха десетилетия, държави и войни. И въпреки всичко, все още управляват оценките. Номер 5. Мексиканските картели. Мексико. Земя, където границата между власт и престъпление отдавна е размита. Мексиканските картели са не просто наркоорганизации, те са армии. Със свои територии, свои съдилища и дори свои социални програми. Най-известният от тях, картелът Синалуа, се превърна в истинска корпорация за смърт и пари. Те не просто продават наркотици, контролират цели региони, градове и политици. Печалбите? Над 20 милиарда долара годишно. Но зад тази сила стои страхът. Картелите действат чрез терор. Десетки хиляди убити, отвлечени, изчезнали без следа. И все пак те оцеляват. Защото в свят, където държавата е слаба, страхът е най-силната валута. Номер 4. Руската мафия. Братвата. След разпадането на Съветския съюз, милиони хора останаха без посока. Но някои от тях намериха нова власт в подземието. Така се роди братвата. Руската мафия. Те нямат официална власт, но контролират затвори, контрабанда и цели държави. Техният кодекс е прост. Никога не работи с държавата, никога не предавай свой брат и никога не показвай богатството си. Братвата се превърна в глобална сила. От Москва до Лондон, от Берлин до Ню-Йорк, перат пари, търгуват оръжия, контролирайки черните пазари. Руският братски кръг днес оперира в повече от 30 държави. И когато някой изчезне без следа, много често това е просто бизнес. Номер 3. Якуза, японската мафия. В Япония думата якуза означава буквално безполезен човек. Но тези безполезни мъже се превърнаха в едни от най-дисциплинираните и влиятелни престъпни кланове на планетата. Тяхната сила не идва от страха, а от реда. Всеки член е обвързан с ритуали, татуировки и обещания за вечна лоялност. Тяхната мълчаливост и контрол напомнят на древни самураи. Якуза не са просто банда. Те са корпорация. С офиси, визитки и строга херархия. От хазарът до недвижими имоти, от наркотици до политика, всяка сделка носи печат на чест и дисциплина. Но не се лъжи. За този код стои и жестокост. Предателството се наказва само наказване, отрязване на пръст, за да покажеш, че си готов да започнеш от начало. Номер 2. Коса Ностра, сицилианската мафия. Това е мафията, с която започва всичко. Коса Ностра, в превод «Нашето нещо». Родена в Сицилия през 19 век, тя започва като защита на обикновените хора от корумпираната власт, но с времето се превръща в империя на престъпленията. Символът ѝ е умерта, законът на мълчанието. Не говориш, не предаваш никога. Когато мафията стигна до Америка, тя променя всичко. Контрол върху алкохола, политиката, дори Холивуд. И въпреки, че много от легендите ѝ са мъртви или в затвора, митът остава жив. Защото Коса Ностра не е просто организация. Тя е философия за власт, чест и страх. Номер 1. Ндрангета, тихият крал от Калабрия. Докато светът гледаше Сицилия и Ню-Йорк, в Южна Италия тихо растеше нещо по-могъщо.
Ндрангета. Името идва от гръцка дума, означаваща смелост и чест. Днес тя контролира над 80% от импорта на кокаин в Европа. Докато другите мафии се разпадаха, те се обединиха, защото не са просто организация. Те са семейство. Буквално. Всяка позиция се предава по кръвна линия. Техните хора не се показват по телевизията, не се снимат, не говорят. И въпреки това имат връзки в банки, фирми, политика. Истинската им сила е в невидимостта. Те не искат слава. Искат контрол. Какво обединява всички тях? Различни култури, различни езици, но едно ги свързва – кодексът. В свят, където думите се продават евтино, тези хора живеят и умират за своите обещания. Те знаят, че страхът е по-силен от закона, че лоялността струва повече от живота и че истинската власт не се показва, тя се усеща. Затова мафията никога не умира. Тя просто сменя костюма си. Днес не е в тъмни барове и улички, а в офиси, бордове, корпорации. Мафията не е организация. Тя е огледало на обществото. Когато честта изчезне, някой винаги ще я продава на своя цена. 5 мафии, 5 империи, създадени от страх, изградени от чест и поддържани от мълчание. И ако си мислиш, че техният свят е далеч от твоя, помисли пак. Може би мафията не е под земята, може би тя е около нас, във всяка система, където властта се купува и където мълчанието е злато. Абонирай се, ако искаш да продължим надолу в сенките, където истинската власт никога не се вижда. Следващият път – мафията и политиката, невидимата връзка.